Здравейте, прекрасни! Включваме се в нашия 17-ти ден от нашето предизвикателство. В уречения час да споделим как се чувстваме в този 17-ти ден. Имаме ли притеснения, тревоги или абсолютно всичко минава с лекота при нас гладуването. Преди малко бях в консултация с една прекрасна дама, която е от Канада, предприемач. Невероятна жена, която се взе консултация с мен относно как да спре цигарите, защото проявява тази зависимост. И в разговора си с нея видях как ние сами, как много успешни хора имат своите ограничени вярвания и смятат, че не е възможно да се случи нещо хубаво в живота им. И че пушенето на цигари наистина не води към нищо добро, освен към влошаване на нашето здраве. Беше невероятно преживяване и аз пожелавам на всеки един от вас да срещне един такъв човек, да има един такъв човек в собствения си живот, който наистина да го кара да лети и да върви напред. Чакам да се посъберем. Ако има някакви въпроси, да ги уточним, някакви притеснения, някакви вълнения, някакви неща, които ни притесняват по време на това наше предизвикателство, а именно 20 дена на чай, мед и плодове. Как минава всеки ваш ден? Пишете ли си домашните в тетрадката? Описвате ли всеки ден на вашето гладуване? Как се събуждате? Какво усещате? Гладни ли сте? Или сте изпълнени с енергия? Чувствате ли се прекрасно или просто сте депресивни? Всичко това наблюдавайте. Всеки ден се наблюдавайте. Как се чувствате? Имате ли заболявания, които лекувате с това наше предизвикателство? Пиете ли достатъчно вода? Защото аз се наблюдавам, тук съм доста динамичен начин на живот, водя напоследък. Се наблюдавам, че достатъчно вода не пия, но ще го коригирам със сигурност. Пия много по-малко вода, отколкото трябва. Но иначе се чувствам прекрасно. Чувствам се прекрасно в този 17-ти ден. Винаги, когато се срещна с моите клиенти, когато разговарям с тях, аз се чувствам прекрасно. Чувствам се прекрасно. Изпълнена с енергия, заредена за нови подвизи и знам, че всичко е възможно, защото ние сме причината за всичко, което ни се случва в този живот. Обстоятелствата, ситуациите, които идват в живота ни, единствено ние сме причината за всичко. Ако ние имаме болести, защо идват при нас? Какво искат да ни кажат? Как ние гледаме на нашето здраве? Дали се обичаме? Дали сме творци на нашия живот? Или просто всеки ден се оплакваме и чакаме да дойде някой и да ни оправи живота? Никой няма да дойде. Единственият човек, който ще остане завинаги с вас, това сте вие. И от вас зависи как ще се чувствате, дали ще бъдете щастливи и какви действия ще предприемете да промените това, което не харесвате във вашия живот. Ако всичко ви е наред, чудесно. Но ако има неща, които ви притесняват, замислете се откъде идват, от вашите ограничени вярвания в детството, от родителите, от това, което сте прочели или това, което някой ви го е казал. Или това се е вашето. Вие не сте вашето минало, не сте вашата професия, вие сте просто хора. Не се критикувайте, не се взимайте на сериозно. Мислете за себе си като едно бижу, което наистина
За него трябва да се грижите всеки ден, ежедневно. Наблюдавайте с какви хора са около вас. Кой ви дава съвети? Дали вие сами на себе си се окуражавате или се критикувате? Защо идва дадена ситуация или обстоятелство в живота ви? Какво иска да ви каже? За какво сте тук? Какво искате да промените? Защо проведохте това 17-дневно, 20-дневно гладуване? Всички ли продължаваме до края или просто някои сте се отказали? Със сигурност ще има хора, които сте се отказали, но това не трябва да ви... Бъдете активни. Независимо дали сте се отказали, дали не сте се отказали, пишете под поста как се чувствате, какво усещате, има ли промяна, няма ли, доволни ли сте, не сте ли доволни, въпроси имате ли към самите себе си. Обърнете се към самите себе си и си напишете едно писмо. Прекрасна Снежана, сега осъзнах, че твоето име означава чиста бяла като сняг. Ти си прекрасна, ти си уникална, ти можеш да направиш всичко. Напишете едно писмо към себе си и вижте какво вътре ще излезе. Към вашето тяло. Попитайте го от какво има нужда. Защо провеждате това 20-дневно гладуване? Какво искате да усетите, да разберете? Имате ли притеснение? Имате ли или сте радостни? Какви чувства има във вас? Защото, наблюдавайки себе си по време на това гладуване, усещам, че всяко едно ново гладуване е само за себе си. Всеки път откривам нещо ново за себе си. Всеки път разбирам, че това е невероятен метод, който сътворява чудеса в моя живот. Здравей, Янче! Радвам се, че си тук. Ще се радвам, ако ми споделите как се чувствате вие. Лично за мен това приключение аз го намирам като едно вълшебство. Вълшебството на моето гладуване преминава с лекота. Аз не усещам глад, усещам една лекота. Аз дори се хващам, че ми идват нови идеи точно сега. Намирам нещо хубаво. Глада за мен ме кара да творя, да изглеждам добре, да се чувствам добре. Абсолютно това не е пълно гладуване. Това са чай, мед и плодове. Дори някой път нямам време да пия. Днеска дори не съм пила чай. Не съм пила и чай. През целия ден бях заета. Пих малко вода. Хапнах една ябълка и малко ягоди след това. Абсолютно през целия ден бях в интензивни консултации с клиенти, пациенти. Абсолютно беше много динамичен ден. И въпреки това се чувствам прекрасно. И въпреки това не се чувствам изморена. И въпреки това се чувствам изпълнена с енергия. Дори още 2 консултации мога да проведа. Току-що проведах една консултация с една дама от Канада. Беше прекрасна, уникална. Жената е предприемач, която искаше консултация относно цигарите. Видях какви уникални хора вече срещу. Всичко това го дължа на себе си, защото аз го заслужавам. Заслужавам да имам моето уникално здраве. Заслужавам да имам изобилие от здраве. Заслужавам да имам изобилие от качествени взаимоотношения. Всичко това зависи единствено от нас.
Всички ми казваха преди, не го прави, защото няма да успееш. Но всички сега ми искат съвет как съм го направила. Така че бъдете пример. Пример за вашето обкръжение. Не се отчаивайте, ако искате нещо да предприемете, то не се получи веднага. Защото дълго време търсех начин как да сваля моите килограми. И сега го намерих, търсейки. Приятна вечер на всички. Благодаря ви, че групата се увеличава. Благодаря, че ме следвате, че тук споделяме как се чувстваме, как преминава всеки наш ден на гладуването, колко килограма свалихте, които сваляте килограми. Аз свалих около 6 килограма, не съм се теглила скоро, бях 79,200 последно. 84 или 82 кг бях като започнах. Не съм сигурна точно, но всяко следващо гладуване, които имате да сваляте килограми, качествено ще ги свалите, ще започнете да сваляте още от втория ден на вашето гладуване. Които сте започнали с цел лечение, които сте свалили вече килограмите, вижте колко е уникален нашия организъм. Той е невероятна машинка, която се възстановява по невероятен начин. И когато ние дадем рестарт, някакъв рестарт, както се къпен, така и отвътре искаме да дадем на нашия организъм рестарт. С едно провеждане на гладуване, на гладолечение, чай, мед и плодове. На 2 часа редуваме, няма нищо сложно. След това идва качественото захранване. Когато се направи по най-добрия начин, няма да имаме никакви проблеми. Ще видите как животът ви ще се преобрази, ако вие стриктно сте спазвали всичко, което съм ви казвала. Аз съм убедена, че чудесата ще дойдат в живота ви. До утре, скъпи приятели, утре в 10. Лека вечер и ще чакам вашите коментари. Благодаря ви, обичам ви, до утре.